цялата дължината слага 4-5 легнали полица. Ако иска да ни спазва, то си и негова работа. Но връхни моста в другия път, че знае. Защото то, не, то, защото то кога стане белата, келфайда. Еми... На микре, нали, искаха да слагат нам на бензиностанцията, дето е шила. А, да, там е опасно. Там е опасно. Искаха да слагат легнали полицаи, те им казали, не може да и било нам, нам къв път, не може. Ами его, за това и говорим, не може. Не може, що да не може? Еми, що е пътя, де да знам, къв е пътя? Международен, международен. И не трябва да има такива. Да, и аз така го казаха. Еми, как ще го обезопасят тогава? Как? Никак. А, тъй да се върлим, когато стане. Еми, то, то е така в момента. Когато стане, видиш, смеят. Видиш, мини са, не мини време. Има катастрофа. Да, е, то, катастрофа, те сигурно се днеска стават всеки някакъв катастрофа. В смисъл, постоянно стават някакви леки 5-5-та. Мага се сперят за 80-90. Да, да. Да не мога ги събереш. И там има, има камера, има ограничение, някой път патрули стоят там. Кой бати не спазва? При този положение трябва постоянно да има патрули. Аз... Постоянно. Това е другото решение. Ама то е невъзможно постоянно да има патрули. Физически е невъзможно. Дори да ги сменят, пак, пак е невъзможно, защото тия ората ти... Делонашно се пътува, да. Слагаш лед на реполица и... Там са достатъчни два. Да, да. Ама в тия села там, Търновска нагоре... Това е решението. Е, виж какво направили, а те наслужили асфалта. Ти скоро е слагал, ма? Да, да, скоро, скоро. Ама да смяташ малица по тях. Да. Скоро е правено на събития, самата нов общи. Не, даже го използват. Чаках там такова, два дена ходих, понеделника ходих, не можах да мина, защото те там някакви системи ти такива, че 8 картончета раздават от първи до 8 номер. Ох, ти като да редеш ти мини. Не, аз този номер не получих и тя ни казва, жената, сестрата, вика ви, не, другите не, ако може, не се знае дали ще минете. Тя направо си ни казва. И първият ден не можах да мина, чаках го 4 и нещо. И на другия ден сутринта, като се събудих, ръката ми за да ме отпуска, аз викам аз, че аз докато мина, те ще мини ръката. Точно. Еле на другия ден, пак без номер, че минах, ама тя от предния ден ме запомни. Жената ме извика по едно време и вика, остави си направлението при нас. Ела в четвъртък, само да опрем документално нещата. Има пригледа чуя доктора. Прати ме да си купя една инжекция. Би ми я върнах се, би ми я веднага. Он един отчитък, отправих ми там, подписах се на един техен документ, един трябва за направлението. И тъй.
И в понеделник ма вика, аз си пуснах един отпуск за понеделник. Нормално ти става тежка работа. Обаче да не съм освободен. Не се, не е писал. Той тази седмица не е хорово. Не знам. Да. Дано си намери работа, защото лошо. Казах ти кръвеник и се сещам за това, за Курмянско веднага ми изпива в съзнанието. И докато си се заслушвам, кръвеник... Виж как беше? Идем да видим, но така, като че има ябълки, към ази се разкарам и да се наберем малко. Като още обал времето. Тя казва ли, каква заплата получава, какво, що... Още не са му дали нищо. Няма смисъл, за какво се разбрава, че ще получава, то... Не знае. А, не знае. Писваш договор и не знаеш какво пише. Мой да не знае, знае, той ми... Фирмена тайна се казва. Фирмена тайна. Именно, те казват. Те не ти глупости, те като прикат фирмена тайна, ще кажа, че му дават 50 или ще кажа, че му дават. Еми, няма значение. Не, Пловдив трябва да взима сега. На смени работиш. Такова... И сега ще да карам втора смена. Няма значение. На смени... Тя заплатата си е заплатата. 1000-1300 лева трябва да ги взима чисто според мен. Еми... Защото по-малко... Се носи и тук. И в големия град разходите са големи. А то зависи от човека да ти кажа. Той е като... А той като гаха, трябва да взима си 2000. Харчи повечко. Той дава само за пие. Всеки се знае. Точно. Не е много хубаво. Един дава за пиене, друг за цигари, трети за жени. Трети ги стиска, пък за нищо не дава. За нищо не дава. Дава и накрая, и накрая умира и тия пари ти заминават и какво става. Не, никак, бе. Не дарчиш ли да няма. Никак. Не, бе, да, смисъл, харчи се, бе. Живее си нормално. Смисъл, не е да... Ими... Нито в едната крайност, нито в другата. Сега да ги стискаш, да ги такош, може ги правиш. Инженерите, като ги стискат, стискат и ги фърлят на някой циганин отдолу. Да, и какви го има, да. Минаха. А, при нас минаха. Кога бе? Чува на един, една жена идва. Бързо ли става? Да. Баба пита, а записва ли ви имената или само всичко, броя? Всичко, имена, егени, кой къде работи, кой работи, имаш ли хладилник, пералния... Мен, що им казваш? Казваш им, че нямаш. Кажи, аз съм аскет човек. Виж как ще да питат, имаш ли какво? Кога интересува, имаш ли канал, имаш ли? Записва го. Записва, да каза, кажа, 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 банките. Кажа, аз, ако аз се случа вкъщи, ще им кажа, че нямам. Половината работа ще ги излъжа. Как така ще ме... Еми, те сега... интересува колко хора живеят в тази къща. Еми,
Да, ама те, защото сега ще водят жилището ваше ли?